Сега ми е приятно да кажа добре дошла в студиото на Видеосат, в предаването Денят Плюс на Магда Борисова. С нея ще разговаряме за литература, за писане, за драматургия, за всичко това в разговора ни с нея след малко. Разкажете ни, защо пишете? От кога и защо? Здравейте! Ами, пиша всъщност, може би, от ученическите си години, но по-сериозно последните няколко години се заех с писане на текстове за театър, така наречените пиеси. А преди това пишех разкази. От самото начало започнах с малки стихчета, хайко. Минала съм почти през всички жанрове, са ми интересни. И новелата, и краткия разказ, наистина краткия. А само роман до сега не съм написала, но вероятно и това предстои. От всички тези литературни жанрове, форми, коя за вас е най-предпочитаната, в която наистина изливате душата си? Оказа се, че моята форма това е писането на пиеса, драмата. Някак си много органично ми идва. От време на време обаче си почивам от писането на пиеси с писане на разкази. И е много вдъхновяващо. Тоест, като се изчерпам в едното, минавам в другото и обратно. По този начин и освен разнообразието, предполагам, черпите по някакъв начин сили от това, което до момента сте правили, разнообразявайки с новото. Или не знам. Някъде бях чела, че Стайнбек препоръчваше на писателите, като се изчерпят, да започнат да пишат поезия. Ама колко и лоша поезията е, и той самият така казваше, че като попише няколко тетрадки с лоша поезия, и отново се връща към прозата. Получава добре. Да. Явно при мен е пък въртенето на двата жанра, нали, разкази с драматургия влияе добре. За нашите зрители ще кажа, че вие сте дъщеря на Бисера Дживодерова, която неведнъж ние сме интервюрали по различни поводи. Как майка ви ви повлия, която също има отношение към литературата, към писането? Ами, захранима с театър. Буквално и преносно. Бях злоядо дете, което не си личи, но на ранна възраст от 4-5 години тя ми разказваше пиеси. Нали, Лъжичката, и сега тук ние поставяме нова пиеса, и режисьор е Вили Цънков, това е име, тогава нищо не ми говореше, но аз някак си отварах, и тя успяваше да набута Лъжица. И после, нали, доста време съм прекарала в театъра, а в интерес на истината много повече време в театъра, отколкото съдебната зала, затова съм по-добър драматург, отколкото юрист. Тук може би да вметнем малко повече за вашата биография. Завършили сте биологична паралелка в природо-математическата гимназия, магистър по право със следдипломна квалификация криминология в Софийския университет. Работила като юрисконсулт, председател на местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни, 3 години заместник кмет на община Златарица, от 2008 общински съветник при община Елена, от 2011 до 2015 заместник-председател на общинския съвет Елена, също така съдебен заседател. Много богата биография имате. Как съчетавахте всички тези неща с литературното творчество? Често ме задава този въпрос в интерес на истината. И аз посочвам, че страшно много писатели по цял свят са юристи. Ще посоча Алеко Константинов, Юкио Мишима, това е японец, Никос Казанзакис, Джон Гришъм, всички го знаят, братя Грим и двамата, Шарл Перо, Ета Хофман, Рамбо Силик. Те пък са хем юристи, хем пишат и за деца. И това не е странно, защото на юриста трябва да му работи чиенето, както казват хората. Това предполага една доста богата обща култура и начин на изразяване. Все пак се учи и риторика в правните факултети. Тоест, правистите и словото са тясно свързани. Те си изкарват хляба чрез словото, макар и по друг начин, малко по-схоластично, малко по-обвързано от рамката и нормата на закона и типичното юридическо говорене. Така че за мен не е чак толкова странно връзката между литературата и правото. А как ви помага тогава правото в писането? И обратно. Черпите ли сюжети, например? Не.
Все още не съм посегнала към този жанр, нали, типичните криминални сюжети или съдебни трилъри. То помага, но по един индиректен начин при мене. Сега да поговорим малко повече за многобройните ви литературни отличия. Носител сте, не мога да ги преброя, но са повече от 20, като ги гледам, като започнем от 2007 до сега. За 10 години сте натрупали голям брой награди и отличия, като сте се представили в различни конкурси. Кой от тези конкурси е най-силният, най-значимия лично за вас? 2011 година, когато спечелих конкурса на Варненски драматичен театър за пиеса за деца над 7 години с пиесата си Сън, защото това беше първата пиеса, която аз си бях написала не за този конкурс конкретно. И това, че спечелих, до голяма степен повлия на бъдещата ми пак да посегна към перото, пак да се обърна към жанра пиеса. И това беше, може би, преломния момент, когато разбрах, че това просто ми се отдава и ми носи невероятна наслада писането на пиеси. Имате вече 5 пиеси, които са получили театрална реализация. Разкажете ни накратко кои са те. Първата пиеса, която беше получи театрална реализация, беше 2014-та, Голямото колено приключение, Варненски драматичен театър, режисьор Стоян Радев, ГК. Това беше една типично коленна история за деца, която беше последвана на следващата година. Поради огромния зрителски интерес, аз написах продължение Голямото колено приключение 2. През 2017 на сцена най-сетне поставихме Сън, която, както казах по-рано, 2011 спечели конкурса на Варненски драматичен театър. Края на миналата година в Шумен поставихме една прекрасна приказка, подарък за дядо Коледа с кукли, режисьор Таня Евтимова. И последно сега на 1 март беше премиерата ми на първата пиеса за възрастни, Сблъсък, в драматичен театър Сава Огнянов, режисьор Оглен Дяков. Като автор на тези пиеси, когато ги видите вече реализирани, какво е чувството да видиш рожбата си на сцената? Невероятно е. И почти винаги плача от... Нещо много готино е. Може би съм от малкото режисьори, но винаги случвах на прекрасни режисьори, които правеха текста точно така, както съм си го представила и точно така, както дори го задобряват. Защото съм чувала много драматурзи да се оплакват, че режисьора им е урязал текста, че са сипал пиесата. Не, аз съм щастливка в това отношение. Харесва ви даже и повече вашия текст, като го видите вече. Защото писането на пиеси е малко по-особено изкуство. Нали? Идеята на една пиеса не е да седи на хартия и да се чете. Тя е като канала, върху която после режисьори, сценографи, артисти, осветители, озвучители, композитори, художници дават своя принос, своя труд, своя талант и то се обогатява. Тя е по-скоро само повод за спектакъл. Няма как да се усъкати според вас, напротив, толкова много такъв голям екип, по-скоро винаги трябва да винаги бъде... Винаги се обогатява, но историята познава и, за съжаление, макар и рядко случай, където пиесите биват тотално съсипани. Прави ми впечатление, че те са поставени в Варна, в Русе, Шумен. А защо не във Велико Търново? Този въпрос трябва да зададете на някой друг. Имате желание, но до момента не се е получило с Велико Търновския театър, например. Те са едни много големи, всеки един директор си има план за поставяне с години напред. Ето, виждате, във Варна от 2011 чак 2017 видя своята театрална реализация. Режисьорите обикновено са заети, така че то не става от днес за утре. Не. Но вие бихте ли искали? Да, разбира се, с удоволствие. В родния ми театър. То ми е и роден театър.
Сега през 2018 сте спечелили националния конкурс за нова българска пиеса на тема Родина на Нов български университет за творческа лаборатория с известния български театрален режисьор Явор Гърдев. Разкажете ни за това високо отличие. От общо над 60 участника от цялата страна, 5 бяхме номинирани и взехме участие в тази творческа лаборатория в една седмица в Нов български университет под ръководството на Явор Гърдев. Идеята на лабораторията беше авторите да се научат да работят с текстове в работна среда, пиесите се прочитаха, после беше проведено нещо като стрес-тест. Защото писането на пиеси не бива да е самотно занимание, а то трябва да върви ръка за ръка работа с режисьора. И тогава някои неща отпадат, други неща се добавят, променят се концепции, променят се имена. И за мен беше огромно удоволствие. Само да поясня, аз не спечелих наградата. Наградата беше от нас петимата поделена между Таня Шахова и Ясен Василев. Аз просто бях сред номинираните, които взеха участие в тази лаборатория. Какво ви донесе работата с Явор Гърдев? Какво научихте, откраднахте дори от него? Като замеян. Явор... Явор наистина е много готин и ни помогна, не само на мен, на всички, да погледнем на пиесите си по-различен начин. Мечтая някой ден той да постави моя пиеса и дори му го казах. Например, променихте ли или бихте ли променили нещо в пиесата си под негово въздействие? Ами да, всъщност моята пиеса беше една от двете, които претърпяха големи промени точно под негово въздействие и смятам, че станаха по-добри. Какви препоръки ви даде той? Той даваше препоръки от гледна точка не толкова на това как се пише, а от гледна точка на това как седи добре на сцена. Мога да дам един от най-фрапантните примери. Аз, например, бях започнала, пиесата ми не беше линейна във времето, а той ми обясни, че когато е линейна е по-лесно да се разбере от самия зрител. Не е 3 часа по-рано, пък после 3 часа по-късно, да не се обърква. Чисто практически, чисто съвети, които един режисьор само може да ти даде. И както казах, хубаво е да се работи ръка за ръка, не просто да хвърлиш пиесата и те да я правят, а когато се реши да се прави пиеста, режисьора и автора да седнат, да изпипат текста и чак тогава вече така прецизиран текста да се репетира. Писали сте и за деца, пиеси за деца, може би имаше и друг конкурс за детска пиеса, който го казахме вече за пиесата Сън. Какво ви дава творчеството за деца и как получавате обратната връзка? Обратната връзка е... Вниманието на децата се измерва в тишина, когато салона притихне. А знаете, в днешно време колко е трудно децата да бъдат хванати, да бъдат извадени от лаптопи, таблети, GSM-и и час и нещо да мълчат, а се получава. Даже сега, тази събота във Варна, имаше един много интересен случай. След края на представлението на 4-годишно дете, целият салон си тръгна, а то не искаше да си тръгне, искаше да гледа отново пиесата. Ето това е най-ценното. Детската публика е най-хубавата, най-искрената. И ако успееш да я спечелиш, по-голяма награда ни ти трябва. Отговорили сте си на въпроса с какво печелите тази тишина, която пазят децата? Ами, може би с искреността. Това, че съм запазила детския си поглед свеж и не им говоря наставнически от размахвайки пръст, а просто се потапям в историята и живявам с героите, с децата. Какво от съвременния им, днешния им начин на живот вкарвате във вашите пиеси, като сюжети, което им е интересно? Мисля, че винаги децата са си деца. Най-важното е да ги научим да вярват в мечтите и в себе си, да се борят, да не се отказват.
да имат цели, да имат морални ценности, да бъдат почтени и добри. Тоест, няма значение в кое време живеят. Най-важни са вечните ценности. Така. Разбира се, ето, приказките на братя Крим са на над 200 години и все още са търсени. Защо? Защото третират проблеми, които вълнуват и нас сега. За какво ви се пише още? Искам да напиша една женска пиеса. Няколко жени. Типично да разкажа за проблемите на съвременните жени. И, например, какви проблеми ще изскочат така на първо четене? Работа, любов, деца. Обичайните неща. За какво си мечтаете във връзка с вашите текстове? О, бих искала да имам пълнометражен анимационен филм по мои текстове детски. Това е. А човек, творец, с когото да работите, с кого ви се иска? А, вече казах, Явор Гърдев. Той да направи. Да, също така още бих желала да работя и с Варненската трупа, защото са невероятни. Даниела Николчовска, която е сценограф на три от пиесите ми, има невероятни костюми. Както искам да срещна и нови хора. Какво ви дава контакта с нови хора, с ваши зрители, читатели? Мисля, че това, което дава контакта на всеки един човек, нови емоции, нови впечатления, топлота. А кои ваши произведения бихте искали да видите отпечатани? Аз всъщност миналата година издадох сборник с 10 пиеси за деца, благодарение на финансовата подкрепа и на община Елена. Бих искала да издам сборники с свои разкази, защото публиката, може би тая страна, малко по-малко ме познава. Някой ден ще напиша и роман. Все се заканвам. И на каква тема ще бъде той? Не знам. Още не е дошла музата. Благодаря ви. Благодаря на Магдалена Борисова, която беше гост в нашето студио и ни разказа за литературното си творчество.